Аз ще започна, защото идеята за конференцията тръгна от общата ни работа. Радослав Рангелов си казвам и последните 15 на години помагам на разни хора да не ги боли, да се движат добре, да развиват разни умения. И в процеса, научавайки повече за това как функционира тялото, осъзнах, че за да случим някаква трайна промяна за хората, би следвало да не може да знаем всичко и съответно е хубаво да знаем кои специалности или от кой експерт или специалист има нужда човека, отвъд нашата работа. И по пътя се срещнахме с Руми, която е логопед, Влади, който е ортопед и Дени, която е зъболекар. И така или иначе на ежедневна база си препращаме клиенти, изготвяме някакъв план на действие. И в един момент си казах, защото това да не стигне до повече хора и повече хора да разберат за съответните взаимовръзки. И съответно този тип подход, конференция, който както искаш го наречи, да прерасне в нещо регулярно, което да се надгражда всеки път, защото нашите дисциплини и специалности не искаме да ограничим знанието само до нас и да повтаряме едно и също нещо, а да надграждаме с други хора, с които работим по една и друга линия. Така се стигна до нашето присъствие тук. Вече другите да си кажат каквото искат да си кажат. Айде, дамите. Път на дамите. Аз съм дентален лекар, Деница Минчева се казвам. От 27 години работя дентална медицина, като практически относително доскоро съм работила основно с възрастни пациенти и цялостни възстановявания на захапката и въобще на орофациалната област. Протетика основно, не хирургия, ето го хирург тук. В последно време започнах все повече да се оглеждам в това, какво можем да направим от гледна точка на профилактиката, което в един момент винаги стига до момента как порастват децата. Тоест, можем ли да подкрепим развитието, не може ли да го подкрепим, какви фактори влияят, как можем да направим така, че аз като протетик да не се налага да работя тежки корони, мостови импланти и други неща, а да насочим развитието така, че реално децата порастват здрави, без нужда от никакви намеси. И тук се допряхме така съвсем естествено с логопедите и миофункционалните терапевти, което е Руми, което за мен се оказа така голямо откровение, защото това е една огромна област, която аз реално нямах наблюдение как функционира и колко много влияе върху оформянето на моята сфера. Пък моят опит до момента ми е помогнал да знам така в доста сериозни детайли какви са връзките между захапката, зъбните повърхности и зъбните контакти и цялостното здраве, което колкото изглежда невероятно е факт, защото зъбите са в алвеоларната кост е в долната и горната челюст, те са свързани с черепа и генетичните вериги с цялото тяло. И от това не можем да избягаме и една криво и лошо направена пломба може да влияе доста сериозно на стойката и на тялото и на доста други функции, например на стомашно-чревното здраве, колкото и да е странно. Така че в един момент ние се оплетохме, аз съм клиент на Радо, освен това тренирам с него. Аз ще разкажа пак част от това, което разказах в конференцията. Аз отидох при него заради проблем с едната тазобедрена става, лявата. И той си ме погледна така от вратата и каза, тая става е компресирана. Ама тя и тая е компресирана. Което е така. Така че оттам нататък започнах себе си да разглеждам в детайли. Но основно ние функционираме като, ако някой от нас забележи аспект, който касае другата специалност, той насочва пациента или родителите, или който и да било, да се направи консултация с съответния колега. След това си правим заедно план на действие, обсъждаме тези хора и гледаме как най-цялостно да им помогнем. Така че тук не знае доколко ще навлизаме в някакъв вид физиологични или анатомични детайли с вас. По-скоро може би не, но да кажете на вас какво ви е интересно в този подход, т.е. в това как ние функционираме заедно или в конкретни детайли от конкретните специалности и така. По-скоро как заедно функционирате, защото може и физиологични, анатомични детайли. Тоест ние можем да си дадем примери. Добре, нека да се представят останалите хора.
Може да се изредува. Момиченца. Добре, сега беше. Аз съм момченцето, доктор Влади. С Радото малко по-късно ще обясня цялата идея на първоначално на семинара, който направихме през януари месец, как се зароди цялата идея. Нали? Той каза някои базови работи, но реално погледнато кои сме ние и защо се бориме. Всъщност причината да се събереме заедно беше точно това, да видим как човешкото тяло работи като индивидуални системи и как тези индивидуални системи всъщност са преплетени в общото ни здраве и в общото ни ежедневие. Това как едното влияе на другото. Сега вие сте студенти, втори, трети, първи курс, реално погледнато може и да сте чували за болестта на студента за лактите. Бурсит на екрана. Не знам, ако сте чували сте, ако не сте чували, сега ще изпреварим малко трети, четвърти курс. Когато седите известно време така и четете за изпита по анатомия, физиология, биохимия или каквото и да е друго, в един момент почвате усещате, че лактите почват да ви болят. Що? Бурсата на лакътя се възпалява, почва да боли, създава дискомфорт и така нататък. Това е най-често срещаното. Обаче това, което е по-свързано с нашата дейност, нали, с уста, говор, физическа активност и ортопедия, реално погледнато е нещо, което става изключително актуално, именно така наречения text-neck синдром или turtleneck синдром. Това е едно състояние, при което човек, прекарвайки дълго време в тази позиция, почва поради някаква странна причина, неизвестна на никой, да го боли гърба и врата, и гърдите, и рамената. Също така се променя и захапката, обаче това е друга тема. Да, смисъл, всички вие бяхте така, при малко. Всички, до един. Въпросът е, кое е първото? Яйцето или кокошката? Нали? Дали е заради захапката, което предизвиква тази позиция, или тази позиция в последствие предизвиква захапката, няма значение за мен, защото като дойдете, за мен е по-важно да оправим симптомите и после вече да ви насоча към някой от тях, съответно да си работите за превенцията и подобряването на качеството на живота. Но това ще влеземе допълнително в детайли малко по-късно. Ще оставя, да, защото не се представих, нали, изключително неправилно от моя страна. Аз съм доктор Владислав Андонов, специализирах, трябва да се науча вече това го променя. До миналата седмица специализирах ортопедия, вече съм официално специалист по ортопедия и интересът ми е към гръбначна хирургия и спортна медицина. Бил съм треньор дълго време, продължавам да се занимавам с онлайн тренировки. Но вече това е по-скоро като едно допълнение към моето ежедневие, не толкова много като основната ми дейност, но за мен най-важното нещо е човек да бъде физически активен, защото тези тела са направени да бъдат физически активни. По-голям процент от хроничните заболявания се получават заради заседяване, влошава се качеството на живота, намалява се физическата активност и в един момент почваме да страдаме от неща, които предците ни дори не са могли да си го представят. Само ако позволите да добавя нещо, което Влади каза за първо иска да се справи с симптома и после да насочи клиент, т.е. пациент в неговия случай. Аз като човек на движението по същия начин, нали, като дойде някой при мен, той идва, защото нещо го боли. Така се стекоха нещата, че вече повече хора ги болят неща и по-малко хора има, които нищо не ги боли, искат да развият някакво умение, било то гъвкава сила или каквото и да е било друго. Но пак, нали, наша отговорност според мен е да говорим за това, че това са само симптоми, вече виждай каква е ситуацията и за да може трайно да се промени нещо, човека трябва да е физически активен съответно или да се адресират някакви други дефицити в контекста на, нали, дали на логопедията или на денталното здраве или на нещо друго, в зависимост от каква е нуждата. Така че, нали, първо това, но наистина трябва да сме ние, да сме според мен проактивни в това да вдигнем нивото от към грамотност на народно населението, ако грубо мога да се изразя така, защото моят опит показва, че е доста снижено, а пък хората, когато са информирани, могат да правят по-съзнателни избори и това да е по-трайно като начин на поведение и ежедневие. Sve останах. Стана неизбежно. Така много ми е приятно да съм тук. Чува ли се?
Да, не. Сега ще видим. Така, аз се казвам Румяна Иванова, работя като логопед и орален миофункционален терапевт, което ще рече, че се занимаваме с нещата, свързани с правилно дишане, преглъщане, позиция на езика и всъщност цялото това нещо, което е превентивната част, която да препятства до някаква степен или да не се развиват трудности по-нататък в зряла възраст и това, което Дени каза. На времето, сега от 18 години с това се занимавам, на времето, нали, логопедията си беше само опираше до райла и това е, нали, ако някой фъфли и говори като хит от ледена епоха, той обикновено се считаше, че си е за логопед. Да, за логопед е, въпросът е защо. И вече постепенно обаче това нещо започна да се развива, да търпи така погледи от много страни, на които да се обърне внимание. В един момент започна да се навързва и с фасциални линии, с това, че този език вътре в устата не е сам за себе си и че всъщност, нали, бидейки един от най-така силните мускули в човешкото тяло, има така доста водеща функция в един куп неща. Нали, много е интересно, като дойдат хората на консултация и като ги накарам да, нали, да останат примерно по шорти и потник. Обикновено въпросът е защо? Защото има фасциални вериги. Тук, нали, специалистите ще ме подкрепят в това нещо. И, нали, аз не си бъркам, не си връх гагата, където не ми е работа, но аз трябва да знам на къде да насоча. Защото не всичко остава само тук в тази уста и съответно каквото е тук, то ще бъде и надолу. Хората, които идват при мен, обикновено те категорично нямат добро храносмилане, независимо дали говорим за деца. Съответно много често и не спят качествено. Когато са деца, обикновено са или са в едната крайност много активни, нали, буквално като пренавити, или са много вяли, буквално където човек ги посади, могат да заспят. Вече когато станат възрастни, започват така полека-лека да се натрупват промени в тялото, които човек някакси не винаги си ги навързва с устата. Всъщност този човек години наред е дишал непълноценно и дишайки непълноценно, било то в будно състояние или в будно изпящо, вече съответно са се натрупали каскадно някакви неща. В един момент цялата постройка рухва. Така че горе-долу, нали, сферата логопедичната, тъй като логопедичната терапия има много направления, в която съм аз, се занимава с това. Иначе можем да работим и с бебета, можем да работим и с възрастни, можем да работим възрастни, които са, да кажем, с заболявания от типа на Паркинсон и Алцхаймер. Аз не работя с възрастни от такъв тип, с такъв тип специфики, но имам колеги, които работят. Можем да работим и с рефлекси, съответно това, което е, нали, затруднение в четене, писане, трудности в сензорната интеграция, което ще рече преработката на цялата информация, която попада в организма отвън, или това, което отвътре, да знам гладен ли съм, студено ли ми е, лошо ли ми е, какво къде ме боли. Масово децата, които идват при мен, те буквално не могат да кажат къде има носа и къде има крака, но това, нали, си има причини да бъде така. Така че горе-долу из две думи е това и в общи линии аз с радост се познавам от доста години и после по едно време викам, ние що пък да не направим, помниш ли го по ковидарските времена, това не знам дали може да се каже все още, но точно тогава решихме да направим един, тогава бяха още лайвове в Инстаграм, направихме лайв в Инстаграм и след това вече така полека-лека започна да се върти тая веришка. С Дени се запознахме покрай Радо и аз после съвсем случайно се натъкнах на доктор Влади, понеже съм доста така нахална, като видя хора, които се занимават и им се занимава с нещата и искат да копаят. И аз веднага се списах на Радо и казах: Радо, тук имаме един много готин ортопед. И той вика: кой е той? И аз викам: доктор Влади. Аз го познавам, нали? Оттам вече се навъртяхме като свински черва, така че днес сме тук при вас благодарение на вас всъщност. Така че толкова от мен. Следващия път повече. Така, за да не говорим много нижник.
Да, трябва да ги контролираме. Че на конференцията, заради многото им говорене, не трябваше да бързаме повече. Да дам няколко, нали, за да тръгне някаква посока на разговора и да придобиете представа за какво иде реч и как са свързани нещата, да дам няколко примера, как съм насочил, дошло е дете при мен и съм го насочил при Руми, съответно хора към Денис и към Влади. 3 отделни случая. Но нали, пак, дето говорим, трябва да имаме някакво познание за другите нужди или за другите дисциплини, било то нали, по-скоро някакво такова основно, не в дълбочина, за да все пак да знаем, че нещата се проектират отвъд само нашата експертиза. Идва майка с 2 деца. Момиченцето супер, нали, чисто за децата, майките в днешно време и бащите са притеснени повече майките, но са притеснени за стойката, тук е изкривено, едното ми рамо е по-ниско, по-високо и така нататък. Без значение дали е възрастен или дете, първият въпрос, който им задаваме, има ли някакво движение, спортува ли се, случва ли се някаква физическа активност, защото ако не се случва, всичките неща, които ще правим от към корективност, упражнения, движения, няма значение, те са в някаква изолация, липсва им контекст и няма да са трайни, т.е. аз ако ми липсва базова сила, координация, себеусещане за това къде съм в пространството, както нали, по-рано сподели Руми, тия неща са просто нямат смисъл и губи мотивация, хората губят мотивация да ги правят. Първият въпрос е дали се движат. Момиченцето, някакви дреболийки, всичко супер. Обаче момчето, те са близнаци, момчето супер активно катери се, активно се тренира катерене и други нали, неща. Обаче аз го гледам едно издължено лице, едно дишане през устата, запушеност и майката идва обаче за плоските му стъпала. И аз питам, окей, той често ли е болен, нали, това с носа, с нали, индикатори. Значи, плоското, издълженото лице е индикация, че най-вероятно ще имаме драма с изграждането на арките и зъбите под редбата, ще имаме недобро позициониране на езика. Нали, дори ако просто пуснете дишане през носа и дишане през устата, ще ви излязат картинки на едно добре оформено нали, кръгло лице, ако дишаме адекватно и съответно ако дишаме субоптимално, тая дължина. И в случая нали, казах на майката, че каквото и да правим с стъпалата, според мен би трябвало да бъде адресирано първо език и другите неща и съответно препратих към Руми. Друг случай, идва една клиентка, която, в случая не съм сигурен дали я пратих към Дени, но пак връзката с зъбите. Идва една клиентка, болки в рамото, възпаление на сухожилието, на бицепса и там мъки дълго време, някакви лекарства, медикаменти и така нататък. Обаче правим неща, аз почвам да нали, наблюдавам някакви неща и питам, окей, тук нали, да ти кажа, нали, не си ме питала, обаче според мен трябва да видиш някакви неща с зъбите, с езика, с дишане, така. И аз си казвам всичките неща и тя ми казва, да, аз вече минавам ортодонско лечение, аз това, трето, пето, нали? Защото, примерно, ако имаме стискане на зъби или някакви неща в тази връзка, с долна челюст, там пък ще имаме стегнатост на врата, пък там имаме пряка връзка, нали, врата с рамото и така нататък. А пък ако говорим от гледна точка на дишане, това на всеки един клиент, с който работя в посока дишане, защото масово хората, ако дишането и ходенето, за мен са двете основи, на които аз стъпвам, когато работя с хората, защото и двете са неволеви процеси. Не мислим дали да дишаме, не мислим дали да ходим. Просто го правим. Обаче и двете, ако ги адресираме, ако адресираме някакви дефицити и поработим някакви неща за подобрение и на двете, 85% от здравните ни проблеми от към болешки могат да позачезнат. За дишането, ако се замислите, повечето хора или просто наблюдават, аз обичам да наблюдавам хората, даваме доста информация и поведенческа, и движенческа, и всякаква. Ако наблюдавате хората, повечето дишат
с повдигнати рамене, през цялото време с някакви стегнати тръпци, нали, пак говорим тук врат, рамене, и от това произхожда вече и куп друга симптоматика и деформации, нали, говорим в години, месеци, години и така нататък. Някакви хронични поведенчески адаптации се случват. Тук, нали, връзката с това, а пък примерно, когато дойде някой и каже дискова херния, нали, хората, за тях е нещо ново и е страшно, нали, особено ако има някаква симптоматика, нещо ги боли, само че, нали, дисковата херния, може да имаш дискова херния и да не те боли, само че те като кажат, имам дискова херния, значи за това ми става онова, нали, не е задължително да има пряка връзка, но, нали, хората така са свикнали. И понеже за тях е ново и страшно нещо, защото има и болка свързана с това, за мен, понеже е нещо, все едно някой има настинка, нали, в днешно време, защото при мен ежедневно минава такъв тип хора. Много важно нещо е, за да знам аз дали да почна аз или първо да ги пратя при Влади, защото съм му пращал разни хора преди въобще да стигна до мене. Ако сме говорили по телефона или съм задавал въпроси, един човек от Казанлък може би ти е звъннал, да. И съответно почвам да задавам въпроси от кога е, има ли изтръпване, колко е често, нали, все такива неща, които да ме доведат до посока, нали? Защото първо може би е добре да се адресират някакви неща, не искаме да си играем на Господ и да знаем всичко, поне аз не искам. Ако става въпрос за движенчески неща, принципът е прост. Променяме някакви неща, работим някакви неща, които би следвало да се движат по начин, който би следвало да се движат, но не се, и това или дава положителен, или отрицателен резултат. По-често дава положителен, въпреки че, нали, нашата работа с нервната система, нали, е не толкова лесна, защото това не е работата, не е с някакви мускули, сухожилия и кокали, ами всъщност ние реално се опитваме да убедим нервната система, че сме в безопасност. Сега, каква стратегия, метод, нали, някой път може да се наложи да е оперативно и медикаментозно, някой път простото движение, нали, свършва работа. Ето още един случай, как, нали, през въпросите и през анамнеза, някаква оценка в началото, през комуникацията с хората, ще вземем по-добро решение на каква стратегия и на къде да поемем. Три прости примера как моята работа е свързана с работата на всеки един от колегите до мен. От тук нататък може и те да споделят някакви такива, или ако вие имате някакви конкретики без значение, може да е тук много добре работи, ако изхождаме от някакви лични наши неща. Нали? Аз това между другото ще да кажа, ако искате по-скоро вие не задайте нещо като скелет, над което да размишляваме и да ви караме и вие да размишлявате, защото това, което разбирам, че днес сме се събрали по-скоро за един вид практично даване на практически опит или нещо от сорта, нали, в смисъл това, което би ви било важно в следването, как да мислите като студенти, последствие като специализанти и специалисти, нали, защото макар и да не сме всички лекари тук, това не означава, че, както каза Радо, работата ни е свързана. Нали. Буквално по телефона дадения пациент, на него му казва някаква информация, с която той е запознат и го изпраща или към мен, или към Руми, или към Дени. Нали. Това са неща, които вие като специализанти, специалисти, като цяло, като лекари, в един момент ще трябва да бъдете много наясно, защото да, няма станеш очен лекар, няма всеки един от вас да стане очен лекар, но трябва да знае какво е катаракта. Няма да бъде всеки коремен хирург, но трябва да знае какво е апендицит. Нали, това са неща, които колкото и да се опитвате да избягате от тях, започнете ли работа в клинична обстановка, ще се сблъсквате с неща, дето сте си казали, аз ще ставам ортопед, кога ще ми трябва или да знам за какво е, или нещо от сорта. Примерно. Радо каза нещо важно, което ме ми ще да спомена. Да, микрофон, окей. Ще видите по-натам как колкото повече питате пациентите и то колкото повече ги питате в детайли, които изглеждат не особено свързани с конкретната катаракта, примерно, ще започнете да имате нужда да събирате повече информация от тях, конкретно от това, което те казват. И да събирате, колкото повече данни събирате за общото им здраве, толкова по-спокойни ще бъдете относно това как да ги насочите към здравето им съответно. Защото така или иначе болестта е някаква загуба на баланс в конкретния момент. Баланс най-общо всякакъв може да бъде, така или иначе. Само че колкото по-общ поглед имате, общ поглед означава във връзка с другите специалности, толкова по-детайлни и спокойни може да бъдете,
конструирате за пред себе си, за пред пациента, това с което вие може да му помогнете реално. Защото вие може да му помогнете с вашата част, обаче и с тяхната част. И в един момент, аз сега също ще дам пример, нали, защото просто така работим в момента. Едно момиченце, което всъщност е на 15 години, което изглежда относително по-слабо развито за възрастта си физически, което идва при мен, защото има доста несменени млечни зъби на 15 години. Долния кучешки зъб стои временен, зад него расте постоянния кучешки зъб. И когато тръгвам да я разглеждам, защото ние правим детайлни протоколни снимки, които касаят както интраорални, които касаят двете дъги, зъбите, така лице, профил, така и цяла стойка. Нали, тъй като аз пратих снимките на Влади и май на всичките ги пратих. Да, всъщност реално аз тръгнах да я разглеждам детайлно и едно от първите неща, които видях, беше, че тя има изключително къс, изтегнат подезичен френолом, който е заловен много високо на върха и този език, той е недоразвит. Съответно, езика като е недоразвит, той няма пълноценни движения при нито една от функциите. Той не може да помогне, функционирайки, да се развият правилно челюстите. Като не се развият правилно челюстите, те стоят стеснени, стоят едни такива сковани. Тук има и друг елемент, за съжаление, момичето има епилепсия и пие антиепилептични лекарства. Те влияят на костното изграждане по определен механизъм. Тук ти можеш също да вкараш малко яснота. И за съжаление те намаляват костната плътност и водят до едни доста ниски нива на витамин D. И всъщност по много механизми има причини тя да сменя зъби късно или да не ги сменя. Те просто не се разклащат, понеже челюстите не се развиват. Те не се развиват, защото езика не работи. Не съм разглеждала функциите. И когато и направих снимки на стойка, които са отзад и в профил, тя изглеждаше много крива. Тоест, нали, първата реакция е: оле, това детенце има сколиоза или нещо от сорта. Сега дали има сколиоза, ще кажат дали има структурни изменения, това биха казали ортопедите. Но това, че тя има нужда от ортодонтска намеса, а ортодонтската намеса в нейния случай вече ще бъде една идейка на ръба на растежния пик, тя на 15 почти. Тоест, за съжаление, структурите са вече доста вкостени. Но ако ние тръгнем да правим ортодонтска намеса по някакъв начин, без да адресираме езика, а ние не можем да го адресираме, ако този френолом не се коригира, т.е. тук вече се получава една много комплексна грижа, макар и доста финна би била тя. Какво би трябвало да се случи? Да се направи френолектомия, т.е. той да се отреже внимателно до лазерно и така. Преди това тя да има подготовка от миофункционален терапевт. След това тя да има работа веднага с миофункционален терапевт, така че езикът да започне лека по лека да се движи адекватно, т.е. да стои горе върху непцето. След като го освободим и той си работи, евентуално можем да планираме някаква ортодонтска работа, каквато е възможно в съответния стадий. След това обаче неминуемо е важно да я види ортопеда, защото момиченцето не се движи. То не спортува изобщо, т.е. той има текстнек, защото ти го нарече търтълнек, но то вече се нарича текстнек, защото постоянно е така. И в един момент, ако аз тръгна да се занимавам с нейната орофациална зона, без да се адресира цялото тяло, защото фасциалните вериги, те са се потвърдили тук-там на мен цялото тяло, което не съм адресирала, ще ми повлияе на резултата и ще имам рецидиви. Тоест, по никакъв начин аз не мога да ти свърша моята проста ортодонтска работа, без да разгледам колкото мога повече неща. Ма колкото мога, значи страшно много. Например, нейната медикация, която тя е постоянно, т.е. нейните нива на витамин D. И така. Нали, това е пример, който мога да дам, понеже е най-пресен и най-фрапантен в този смисъл. Можем да предложим това на хората, да го разкажем максимално детайлно, така че те да го разберат, те са свободни да приемат или не. Защото това е един сериозен ангажимент. Той касае да се изгради спортна култура, да започне детето да се движи, да има няколко стъпки, макар и не драстични, но все пак с намеса. В смисъл, няма как да е без намеса. Да има постоянство. Да е ясно, че тук става въпрос за няколко години, в които трябва да се подкрепи, макар и късно, функцията. Функцията в най-общия смисъл. Функцията на езика, функцията на бузите, да се даде възможност този генетичен потенциал, който тя има, като се попремахнат малко функционалните проблеми, той да може да се развие. Един вид да го защитим, да може да се развие колкото може на 15. Най-златната възраст за това нещо, разбира се, да кажем периода между 5 и 10, 11, 12 годишна възраст, когато расте всичко.
Тогава можем да променяме много лесно и тогава можем да подкрепим генетичния потенциал много по-естествено и благородно, защото това е моментът, в който трябва да го правим. По-късно не е невъзможно, просто е доста по-трудно. Но не може да изпуснем аспекти. Тоест няма как да изпуснем кривия и таз, кривите и ramена и така. Ако искаш нещо да разкажеш. Ще дам думата, само искам да се включа по две неща, които Дени каза. Първото нещо е, то едното и по-рано Влади го спомена, нали, първо за симптомите. Един пример също да дам от практиката, защото Дени спомена рецидивите. Много често, когато се адресират симптомите, по-скоро оперативно да случая, нали, да говорим, според мен не се говори достатъчно за адресиране на първопричините, някакви двигателни дефицити чисто към биомеханика, защото тялото не прави случайни неща. В смисъл, тялото компенсира, окей, супер, компенсаториката някой път е заклеймявана като нещо лошо, всъщност тя компенсаториката си се случва при всеки един от нас, защото иначе нямаше да може да се движим в пространството, ако едно нещо не функционира както трябва, но и тялото, и здравето, и позицията на тялото, стойката, нали, както е модерно правата стойка, където я търсят хората, всичко е динамично и се променя от днеска за утре. Въпросът е да не хронифицира и това нещо, нали, тия компенсаторики да не са твърде дълго време с голям интензитет, защото то тогава обикновено се счупват разни неща. Този пример, който исках да дам, е с клиент, който беше с болки в коляното и беше диагностициран с плика синдром. И аз му казах, окей, хубаво, дори да го оперираш това нещо, има голяма вероятност да продължат да боли коляното, защото има неща, които тибията и фемора трябва да могат да правят, нали, стъпалото ти, нали, връзката като цяло в кръка, която не се случва добре, така или иначе. Тя може би не се е случвала преди, нали, логически, ако мислим по темата, това натрупване на съединителна тъкан, защото беше латерално, на съединителна тъкан се случва от към гледна точка на протекция, не се случва, защото тялото си е решило там да има повече съединителна тъкан. И това, че ще изрежеш оперативно, не значи, че то само ще се научи и ще почне да си работи както си трябва от само себе си. Нали, някой път по-често трябва да му се дадат адекватни стимули, за да почне адаптация някаква в друга посока. Той клиент си направи оперативно нали, намеса за коляното, месеци след това продължаваше да го боли и в крайна сметка поработихме известно време и променихме някакви неща от към биомеханика и стимули и вече може да си кляка и на един крак и да ходи на планина, да си ходи с детето и така нататък, защото е физически активен. Нали. Но това важи за хаукс валгус, важи за дискови херни, нали, много примери имам. Някой ще си изреже кокалчето, хубаво, ще ти сложат някакви пирони долу на метатърсалните, ще ги фиксират, обаче нали, имам клиентка, която е идвала с залепили се калканиус, нали, което е малко стряскащо. Нали. Даже две имам, които са с буквално блокиран глезен, почти не мога да се движи, което хората не осъзнават колко това нагоре рефлектира с времето и колко други неща може да доведе. Защото нали, това, че те боли рамото, може, защото не се движи глезена. Имал съм десетки такива случаи, мобилизация на стъпало и на глезен и спира те боли рамото и магия, нали, какво стана. Но ето за тия връзки, за които говорим. Питайте вие. Нека не бъде само еднопосочно. Това, че кривият им адрес прави предварителен контакт. Тук през върта реално блокира разни неща и затова може да боли рамото. Нали, това е ужасно. Може да боли заради глезена, може да боли заради мадреца. Въобще може да боли по много причини, просто да разберем на къде се движи. Всъщност нашата намеса, аз как разсъждавам, моя инпут, нали, моето въздействие, кое въздействие ще има най-голям резултат в настоящия момент генерално, нали? И оттам нататък едно по едно, нали, ако човека има интерес, желание, нали, да работи със себе си, нали, защото ние не можем да насила да накараме хората да направят някакви промени, зависи пак от човека, но нали, даваме информация, където захапе и където семенцето тръгне да расте, нали, работим с това. Нали. Отдавна не се чувствам виновен за това, че хората не искат да поемат отговорност за личното си здраве, нали.
Така че, но пък не трябва и да влизаме в другата крайност, нали, да вярваме, че хората не искат да се променят. Хората искат да се променят, просто трябва им време, нали, трябва да имат буфер, нали, трябва да имат малко пространство в главата си, нали, от натовареното ежедневие, но първо трябва да тръгне през информацията, защото от някъде захапва и да. Какво представляват тези вериги, които споменахте вече? Миофасциални вериги. Миофасциални вериги? Да. Фасциите какво са? Добре. Миофасциални. Мио заради мускулите, фасция заради фасцията. Фасциите са непокривните тъкани, които са върху на самите мускули. Много грешно впечатление съм забелязал, нали, от студенти, на които съм водил и, нали, като цяло и в университета, докато съм бил, докато сме обсъждали с наши колеги и така нататък, че хората смятат, че фасцията е просто едно желе върху мускулите и е нещо, което е супер рехаво. Вярвайте ми, фасцията, може би след костите, е най-твърдото нещо, което е в човешкото тяло. Имаме фасции от момента, в който тръгнеш от черепа и стигнеш до петите. Всяка една от фасциите завършва на едно определено място и от това място започва следваща фасция. Съответно, миофасциална верига, което е, нали, едната фасция, която преподава не информацията, ами натоварването към следващата фасция, когато става някакво движение. Различни школи и направления в момента и в физиотерапията, в спортната медицина, в интервенционалната ортопедия, която не е хирургичната ортопедия точно, разглеждат тези миофасциални вериги като причинители за промяна на кинетиката и кинематиката на определено движение. Кинетиката е съответното движение, кинематиката е как съответното движение се изменя по време на съответната двигателна дейност. Нали. Тези миофасциални вериги се разглеждат от различни специалности, както казах, с идеята, че те могат да бъдат източник на информация както за различни патологии, както и за различни предпоставки за патологии и така нататък. Могат да бъдат разглеждани като конкретната причина за някаква болешка, могат да бъдат и причината могат да бъдат следствието на някакво заболяване. Така че това е идеята, нали, на миофасциалните вериги. Някои от тези по-традиционните изкуства, които са, нали, акупунктура и така нататък, разглеждат нещата като myofascial trains и енергийни чакри и така нататък, но нека да не влизаме в неща, които не са баш медицина. Има случаи, които сме направили такава терапия, свързана с възмекване на, нали, с нитки на железа, възмеква се фасцията. Това е, каква е целта какво предвиди да се постигне с такова нещо? Ти ще кажеш ли, защото 100% са идвали при тебе някакви такива? С ножовете, които се прави, нали така? Те са едни метални пластини, които седят и търкат по мускулите. Защото в различните школи, в едни хората имат като ножове. Да. В общи линии, моето виждане при работа с пациенти е, че използвам всякакъв вид инструменти, които карат пациента да се почувства по-добре. Защото понякога идва пациент, който нито е болен, нито е здрав. И трябва да имаш някакъв набор от инструменти, които в повечето случаи са плацебо. Няма да казвам дали това е плацебо или не е плацебо, вие сами ще си прецените след самия разказ, но за да размачкаш фасцията ти трябва изключително голямо натоварване, нещо от сорта на еди колко си нютона беше на квадратен инч, защото съм го учил по американските учебници, което е окей. Въпросът е, че фасцията, като всяка една жива тъкан в човешкото тяло, реагира чрез компенсация, което означава, че в един момент тя ще започне да стимулира, ще става по-твърда. Тоест, когато ти оказваш някакво натоварването не можеш да го направиш с ръка. Нали, ако си мислите, че тези дълбоко тъкани масажи и тези, нали, нодули, които отпускат различни масажисти, наистина ви отпускат мускулите, първо, че вие се заблуждавате, второ, че съответните масажисти не разбират същността на тяхната работа каква е. И не разбират защо масажа всъщност върши работа. Идеята ми е, че когато направиш някаква директна деструкция на тая фасция и отпуснеш този нодул, той ще реагира с допълнителното му задебеляване. В резултат на което, да, ти ще се почувстваш по-добре, но след няколко седмици, месеца, и ако това стане постоянно, ще стане като бицепсовото сгъване, когато правите фитнес. След всяка тренировка ще ви става по-як бицепса.
Или, съответно, по-здрава фасцията. И ще ви ограничава. Да. И няма да си говорим за яката бицара, ами за яката фасция. И аз също да добавя тук от гледна точка на пасивен и активен подход. Няма лошо, аз също работя и с масажисти, и с мануални терапевти, и с иглотерапевт, но въпросът е тук също, че не трябва да се спира до там. То е част от процеса, но не е единственото и лечение. Тоест, винаги след освобождаваш пространство, освобождаваш място и после тренираш отново тялото, нервната система, тъканите, нали, да могат да правят неща. Защото нещото, когато е пак, ако си мислим в посока нервна система, аз съм прагматичен човек и обичам да си опростявам живота. Защо тялото прави някакви неща като компенсации от гледна точка на предпазен механизъм? Защо някакви неща се стягат? Нали? Не защото не сме ги разтегнали или не сме ги намачкали. Тя ако постоянно, нали, може да се случи, натоварили сме се, бягали сме, правили сме нещо, нали, някаква физическа активност или сме си паднали на рамото, защото да кажем сме карали ски и сме си паднали на рамото, мускулите са спазмирали. Окей, тогава може да има нужда от допълнителна посока, нещо да се поразпънат, да се поразмачка, да се потренират и така нататък. Но отвъд това, ако аз го разтягам или го размачкам и то през цялото време е стегнато, може би трябва да изляза от рамката на локалното и да гледам по-интегративно на цялото нещо, да зум аут, надето и Влади спомена, да изляза от моя личен профил и да видя, нали, какви други неща са свързани и защо ми е стегнато. Да. Едно нещо ще запомнете, като влезете в трети курс. По хирургия ще ви го казват от малко по-различно име, нали, но човешкото тяло мрази кухини. Когато направите някаква изкуствена кухина, то се опитва да я запълни с някаква тъкан, най-често фиброза. Така че, нали, в контекста на това, което казва Радо, нали, когато паднеш нещо, се удариш, разкъсваш, нали, поразтягаш и така нататък, това се става един вид кухина на място. Нали. Като разкъсаш мускулите и фибрите, това става дупка. Тази дупка по някакъв начин трябва да се запълни. В същия аспект, когато нещо е твърде стегнато, защото, примерно, имаш скъсени крака, скъсени хипфлексори, защото седиме като костенурки цял ден и като някакви скариди. Каквото си казахме на семинара, няма грешна поза, има грешно задържаване. Въпросът е, че когато се заседявате дълго време, после като се мобилизирате малко повече, трябва все пак, освен самата мобилизация, да върнем и силата на тия мускули, силата на тия сухожилия, за да не се върне старата позиция. И нещо, което пак във връзка с децата и развитието, примера на Дени с 15 годишното момиче, много хора започват да ги боли след определена възраст и да се появяват някакви такива лавинообразно на някакви болешка след болешка, защото ако не сме физически активни като деца подрастващи, като това момиче, болките ще се появят много по-рано, защото тя има много дефицити и много неща са натрупани. Ако се движим, нали, движението замаскира някакви неща. Особено като все още тялото ни се изгражда, постоянно има някакви неща, адаптации се случват. За това, примерно да кажем, на някой няма да му личи и така. Аз тук като минах определена възраст и егенето, нали, не егенето, по-скоро начин на живот, натрупването на стрес и куп други, нали, неща, с които нямаме механизми да се справяме и в един момент това. Така че движението, още едно доказателство, че заради движението по-дълго време ни се разминава, ако не сме адресирали някакви неща или някакви неща, ако са по ген или по каквато и да е причина, са off. Така че няма как да го изключим от уравнението, движението. Тъй като, нали, той спомена нещо, което реално погледнато витава около моята възраст. Нали, аз винаги съм тренирала и винаги съм се движила и като дете, и като възрастен и така. Сега започнаха да ме болят неща. Защо започнаха да ме болят неща? Защото се вижда по-малко. Факт. В смисъл няма как да избягам аз от това. Нали, ако трябва да сравня цялата си активност горе-долу до сегашния период от живота ми, обективно аз в момента се движа по-малко. Да, тренирам страдал, да, тренирам самостоятелно, ходя, не знам си какво си. Факт ли е по-малкото движение? Да. Седя ли повече? Да. Болят ли ме повече неща и по-сковани ли са? Да. Тоест,
ако върна активността си на ниво 30-та си годишнина, сега не е ясно дали ще ми минат нещата, но ще се усещам доста по-добре. Аз говоря за много дребни проблеми, нали, в тази връзка. Но ние сме направени да мърдаме. В смисъл не сме направени да седим. И нали, в един момент то се сковава, защото това пак е адаптация. Нали, окей, ти искаш да седиш, добре, аз това ще го скъся и това, за да ти е по-удобно и да не те боли. Нали, хубаво, но ти искаш да си правиш шпагатите от едно време. Не може. В смисъл, съжалявам. Нали. Искаш да седи си тогава. Нещо, което сме си го коментирали с Влади, с всички на масата сме го коментирали, много, за съжаление, и колеги, и лекари търсят момента на страха, което за някои хора работи, обаче повечето хора, моят опит е, че повечето хора са малко лабилни психически и като ги стреснеш и те по-скоро почват да ограничават движението си, а всъщност трябва да се говори според мен в посока как да разширяваме двигателните си възможности, а не как да ги ограничаваме. Давам пример, масово хората при мен като дойдат, след като са ходили при някой лекар да ги стресне и са им казали не прави това. И ние правим цяла час, правим някакви движения, чувстват се добре, нали, изпращам ги и те казват, ама кажи сега какво да не правя. Аз им казвам, прави всичко, от което не те боли. Нали, защото ако подходът е как да се ограничавам, не е добре. Нали, това е допълнителен стрес. Най-лесният вариант, лягай и умирай. Да, и за това, примерно, ето как движението всъщност е пак навързано в цялото нещо. Ако ти си лекар, който се движи, няма значение, практик някакъв, който работи с хора и който се движи, познавайки движението, ти по-скоро ще искаш да окуражиш човека да се движи. А ако ти си такъв, който си пасивен и не се движиш, ти нямаш отправни точки, нямаш какво друго да го посъветваш, защото ти не знаеш какви са възможностите на този човек, ти не познаваш първо движението, второ не знаеш какви са възможностите и историята на този човек, ако не си му задава въпроси, да си говорихме по-рано, за да видиш каква му е неговата базова, нали, позиция и съответно ти го изпращаш, викаш не прави и това, защото нали, не поемаш риск. Нали. Тук пак не говорим, нали, пак не е ваша отговорността за това, колко са глупави хората и какво си правят сами със себе си, но пак, нали, окуражаване и увеличаване на движенческите им навици, според мен, не се говори достатъчно, а е много важно. И другото е, че всъщност малко или много всичко тръгва от детска възраст. Защото искаме или не искаме, това нещо ще се пренесе с течение на времето и много често, примерно като дойдат при мен хората и казват той не се движи и той миля или тя милата става и върви като херфлик от гестапо, нали, ако се сещате за сериала Ало. И ние не очакваме, че едно дете няма да има желание да се движи масово. Сегашните деца, те нямат желание да се движат. Малко са тези, които се движат, малко са тези, които имат идея как да се движат. И това не е, нали, за да сравним сега, преди 30 години, знаете ли колко беше, ако се изтърсиш на главата си, примерно от някоя дърво от последния клон. Не, но идеята е, че да, наистина трябва да има движение и това движение трябва да е абсолютно в цялото тяло, но въпросът е, ако го няма, защо? Нали? Тоест, трябва да се разчопли защо, защото може да е трудно. На част от децата може да им е трудно, защото не могат да го планират. Какво ще рече да го планират? Т.е. да имат идеята как да го извършат. И това ще тръгва в най-малките неща. И може да го видите дори ако имате по-малки братя или сестри. Може дори по себе си някакви неща да отчетете в детска възраст, ако са били трудни, да кажем, скачане на въже или скачане на ластик или примерно игра с топка. Има деца, които страшно много се пазят да играят с топка. Защо? Защото може очите да са засегнати по някакъв начин и това обаче не означава, че има проблем в самото око, а има проблем в обработката на този стимул. Откъде точно идва и аз знам ли какво да направя, мога ли да си пресегна ръцете и да я хвана или тая топка ще ми отнесе главата. Тоест всичките тези неща от една страна дават добро усещане за собственото си тяло, после тия деца тръгват в училище, естествено не играли, не мацали се в пясъчника, не пипали някакви неща. Много често родителите идват и казват, не, той не обича да се маца. Има ли сред вас някой, който примерно не е обичал да се маца като дете или примерно и сега му е много гадно, тук ще се намацам, нещо ще ме изцапа, мокро ми е. Да. Само ако стъпя с чорап на сок. Кое е по-големия пет
и в мокър чорап или мокър ръкав, нали? Това са гадно, човек. Гадно е. Ама все пак има и по-гадни неща. Тоест всичките тия работи е важно да им се обърне внимание много рано, за да не ескалират в зряла възраст и после човек да седи и да е с идеята, че е примерно като Шелдън Купър от Теория за големия взрив, нали, който постоянно е тук някой ме е седнал на мястото, това не ми го пипа и това ще си го ям разделно, тук това някой да не ми пипа нещата и да става като един малък монк. Нали? За всичките тези неща си има абсолютно обясними причини. Въпросът е защо са така и това е за мен лично, за да бъде човек много добър специалист. На първо място трябва да е много добър детектив. Ако обичате криминални романи, вземете си, така да се каже, това вдъхновение оттам, просто трябва да искате да го разчоплите до дъно това нещо, защо е така. Не за да взимате работата на някого другого, а по-скоро за да светне една лампа, защо Хикс плюс Y е равно на Z, а не защото аз сега ще взема, нали, на този и на този хляба и аз съм супер якия специалист. Не работи така, но въпросът е, нали, кой друг може да помогне в цялото уравнение. Трябва да си знаеш границите. Абсолютно да. Ама за да си знаеш къде са границите, трябва да знаеш колегата, дето до тебе с какво се занимава. Абсолютно, защото може да пратите някъде и примерно този човек да не ви свърши работа или примерно може да наплаши хората, което е много неприятно. Хората обикновено не са тръгнали по пътя на отивам при специалиста еди кой си, защото вече се чувствам супер добре и искам да ми е много готино. Не, най-вероятно вече не се чувствам кой знае колко готино или много ме е страх за детето ми, защото виждам тези промени и искам да направя нещо, обаче някой от специалиста Y идва и казва: ти как може си такъв бунак, нали, гледай детето ти на какво прилича, то човек как ще се почувства според вас, нали. Да, има хора, на които трябва малко така да им се поскара човек, но това са единици в интерес на истината. Особено когато говорим за деца, хората просто са много притеснени и понякога заради това не правят някакви неща. Много малко са хората, които съзнателно ще навредят на собственото си дете. Нали? Това са наистина единици. Тук ми идва, да. Ти ще кажеш. Ако искаш, кажи после. Исках пак във връзка с децата и с родителите и притеснението им, че пак наблюдението ми е, защото аз говоря с родителите от гледна точка на семейни навици и движение в семейството и често пъти личният пример отсъства, нали? Как едно дете да иска да се движи, ако го няма вкъщи, първо. И второ, ти ако не се движиш като родител, където си говорихме същото и дали си лекар, родител, няма значение какъв си, ако не се движиш като родител, ти нямаш информация, нали? Нямаш достатъчно данни, за да си спокоен за детето ти, за някаква ситуация. И съответно почват да ги развеждат тия деца по всевъзможни места, лекари, като ги наплашат на 5 места за някакви неща и детето почва да става някакъв като такъв лабораторен експеримент и представете си пък това как влияе на съответното дете, че мене ми има нещо, аз съм щупен. То може да не го казва, но това запомня. И в един момент, нали, той има притеснение да прави неща в жива среда. Първо, от никъде не го вижда, второ, всички са му казали, че е щупено. Трето, базата на родителя е ниска от към грамотност, нали, във връзка с здраве и, нали, ти си малко в капан като дете. Така че, пък чисто неврологично и в дълбоките, дебелите учебници, писани, нали, за рано детско развитие, до 13-14 годишната възраст там е sweet spot, дето му викат, от гледна точка на неврологично развитие и това после ОФП-то ти да е добро и, нали, генерално да си здрав напред във времето. Защото когнитивно може да се навакса, обаче физически виждам хора, които са спортували от малки, виждам хора, които на 35 не могат да се ориентират в пространството, кое къде им е като крайник. Нали, не, че не полагат усилия, просто им е много по-трудно. Не, че нямат позитивна нагласа към процеса, но, нали, много, много различно е. И всъщност имаш, ако говорим за пропуснати ползи, имаш случая, нали, в този конкретен 30 години пропуснати ползи, които няма как да ги оценим. Питайте някакви. Аз съм подготвила 3 въпроса. 3 въпроса? Да. Постарайте се. Добре, първо малко щупен, какъв реално е профил на пациентите, които идват при вас?
плащани ли са, знаят ли какво е имало предварително или пък имат нужда от хора. Какъв тип хора е при вас? Нали, от една страна възрастните пациенти, от друга страна децата за родителите. Да, тъй като аз съм дентален лекар и обичайно идват хора, които идват с тук нещо ми е счупено, тук еди какво си, нали, напоследък имаме и много такива естетични заявки заради Инстаграм. Тях не ги коментираме. В момента те са, според мен повечето от тях са обект по-скоро на психиатричната грижа. Нали, но като доктор при мен идват хора, които имат конкретни нужди. Тоест нещо се е счупило, нещо ги е заболяло, нещо се е възпалило. Нещото, обикновено те идва заради едно или две-три неща. Много малко от тях могат да се разгледат в детайли. Много малко могат. Напоследък има хора, които могат да се разгледат детайли, но много малко от тях могат да свържат това, че нещо е счупено с това, че цялата система работи по едни механизми, които ние трябва да разгледаме. Обикновено, когато ги разгледаме механизмите, хората са много благодарни, когато им разкажа какво виждам. Защото в моята професия вече много се снима, правят се, нали, тя адски много се променя в последните години, и много бързо. Ние можем да изградим един почти цял дигитален аватар на главата, включително CBCT, 3D на целия череп и реално да изнесем на човека цялата му глава в функция, така че той да може да си разгледа как работи системата му. И когато хората видят, че има взаимовръзки, които не са просто щупи ми се пломбата, оправи ми я, аз винаги се старая да им ги покажа, те често са много благодарни. Тоест много малко от тях, много малко означава много малък процент, че кажат, ами аз тук дойдох да ми направиш пломбичката, ти какво ми говориш за това, че не спя добре, защо не спя добре, била ми крива носната преграда, ама аз съм за пломбичката. Нали? Обикновено разбират защо тръгвам да разпитвам в други посоки. Защото пломбичката може да е счупена, понеже ти стискаш през нощта. Ти можеш да стискаш през нощта, защото по някаква причина не можеш да дишаш и се бориш през нощта и нервната система се опитва някакси да се докопа до въздух. Нали, това е един възможен механизъм. Малко от тях реагират зле, когато ги насоча към други специалисти. Някои реагират под зле, имам предвид, отказват, да кажем, или казват, аз какво ме занимава тук. Защото стреса се отразява върху съня се отразява върху функцията се отразява върху структурите. Нали, в един момент ние можем да познаем по устната кухина дали някой стиска не само по това дали са му изтрити зъбите, а например дали има екзостози, костни уплътнения в съответните зони. Обикновено хората реагират добре, когато им покажат тези неща и тогава са по-отворени да търсят и друго мнение, да се изследва съня, да се види евентуално стреса. Това почти винаги означава да се разгледа начина на живот. И в един момент, окей, ти си лягаш в 2 часа през нощта, защото работата ти е свързана с перформанс късно вечер, не спиш, чупиш си зъбите, ние ти правим зъбите, години наред, ти си ги чупиш, ние ти ги правим и ти си ги чупиш. Аз тук вече не мога да помогна, т.е. тук трябва да помогне, често трябва да помогне колега, психиатър или психотерапевт. Така че малко или много стреса се контролира. Тоест има и много други специалности, с които ние си граничим и с които ние си работим заедно. Но счупения зъб аз не мога да го оправя, ако до него води гигантско количество натрупан стрес в деня. И ти през нощта стискаш, защото системата е конструирана така, че генерира страшно много сила. Страшно много означава страшно много. Чупят се зъби, изпукват се импланти. Имплантите са титаниеви сплави. Няма значение, изпукват се. И това са, може да са и 40 кг женички. И така. Така че общия пациент, който идва при мен, човек, който има конкретен проблем, доста от тях се научават в последствие, защото това са и дълги проекти, които трябват по 1-2 години, за това, че цялата тази история работи едновременно и ние не можем да се фокусираме само в чупената пломба. И не е етично най-малко да се фокусираме само в нея. И така, по отношение на мен, малко от хората, напоследък се появиха повече в интересни истина, които идват за цялостен поглед. И които знаят. Но да, радо кажи при теб какви идват. При мен също идват защото говорихме си, че рядко в днешно време някой нещо не го боли, не усеща и така нататък, заради ежедневието и да кажем, вземам примера с коляното. Идват с коляно, някой път са ходили на ортопед или на друг специалист и снимали са си коляното, нищо ми няма на коляното, обаче ме наболи коляното. Окей, хубаво, обаче, нали, ето пак zoom in и zoom out. Хубаво, ако нямаме нещо структурно по коляното, а то продължава да боли,
ако мислим в посока на кое е по-подвижното, коляното или глезена, или коляното или тазобедрената става, очевидно тазобедрената става и глезена са по-подвижни. Нали? И ако те не си вършат някаква работа, коляното може да го отнесе. И аз почвам да им задавам въпроси за история на травми, особено по краката, нали, в конкретния случай. Проверявам ограничение на движението в подвижните стави. И съответно почваме да адресираме там и изведнъж вземе, че коляното мине. Нали, и аз по същия начин като Дени почвам да гледам по-цялостно нали, и да им говоря по-цялостно за взаимовръзките и съответно хората по-често наистина са приятно изненадани и искат да знаят повече. И съответно ти като изградиш такъв тип доверие през някакъв тип авторитет, ама не авторитет на титла, авторитет на ти си човек и аз съм човек и си говорим по-човешки, нали, а не си говорим с някаква сложна терминология или така нататък, хората стават много по-респонсив и почват и те да поемат някаква отговорност, нали, като им кажеш, че не е коляното и не трябва да правя само сгъване, разгъване и така нататък. Така че масово са има и притеснения, има и такива, които не са притеснени. В смисъл, това вече е до човек, до психика и до разбиране на нещата. Нали? Някои боли ги, ама са свикнали се, то си е така. Викам, окей, това, че си е така 10 години, не значи, че е нормално. И има такива, които боли я кръста, след 3 срещи идва и вика, тук дигах нещо в къщи и много странно не ме боли кръста. Викам, това не е странно, това е нормалното. Нали? Просто защото ти си свикнал с някакво състояние, но пък ти като свикнеш с това състояние, нали, почва да се създава, нали, някакъв тип, може и да работи в обратната посока, нали, може и да се увеличава болката. Ако не си спал добре, имал съм клиентка с тискови херни, болки в кръста, окей, какво ти да правим, всичкото е, нали, тя не спи по цели нощи. Казах и дай да правим тук неща с дишането преди да си легнеш, малко да успокоим тялото. Не, като почне да ги прави по 30 минути, спи си, обаче като си спи, тялото си се възстановява добре. Това с дисковата херния изведнъж не беше проблем, защото, нали, тялото е възстановено, няма възпалителни процеси, ама успява да ги изчиства и така, пак връзките. Бяха 3 въпроса. Добре. Какви пациенти идват? В моя конспектна работа идват всякакви пациенти. Сега имам пациенти, които идват, защото го боли кутрето. Идват пациенти, защото жена му го е накарала, защото от 10 години едва му върви, обаче той няма проблем. Това се казва коадикация интермитанс, което е при гръбначните заболявания. Буквално след 5-та минута спират да могат да се движат адекватно, защото се притискат коренчета, нервите и не могат да ходят добре. Обаче за него няма проблем. В смисъл, нали, здрав е, жив е, нали, диша, може си пие ракета всяка вечер, така че това не е драма. Въпросът не е какъв тип пациенти идват при тебе, въпросът е да си научиш реално погледното как да си комуникираш нещата с тези пациенти, защото понякога нещата са много страшни. Като ти дойде едно дете с сърком на бедрото, съвсем различен разговор, който трябва да проведеш с родителите му, спрямо един човек, който си е счупил примерно 5 метра карпална кост. Но, да. Мислите ли, че младите хора ги боли повече от преди? Че кое? Че младите хора ги боли повече от преди, дали се оплакват повече? Примерно, специалистка да пишат да потърсят дисковите херни. Дали много повече си от младите хора дискови херни? Младите хора по правило ги боли много. Защото по правило младият човек е свикнал да се оплаква от всичко. Значи, това са неща, които съм си, нали, наблюдавал съм си в различни такива журнали, които са говорим за журнали от 1800 коя година. До ден днешен, нали, голямата драма е, че младият човек много го боли, много го мързи и нищо не може да прави, тотално некомпетентен. Нали. Това е стандартното нещо. Факта е, че болката е, нали, един много сложен феномен в човешкото тяло. Нали. Самата болка сама по себе си не е предизвикана само от някаква деструкция на някаква тъкан.
Болката може да бъде предизвикана от съвкупност от различни неща, като през 2020 година за пръв път е изведено определение за болка. Като болката се определя като феномен, предизвикан от емоционалното състояние, предишният опит и физическа увреда на дадена тъкан. Тоест, освен самата физическа увреда, може да имаме състояние, при което просто средата ни потиска и почваме да изпитваме болка. Може да бъде свързано чисто с етапа, в който примерно седиш, четеш за изпит, не си доспал, не си се възстановил и после нещо излезе една пъпка на челото, пукнеш се и ти вземе тока тотално, защото много те боли, нали? Но болката е индивидуален феномен, който зависи до голяма степен от емоционалното си състояние, от социалната ти среда и от това как ти си се научил да понасяш тая болка и да ти пречи или да не ти пречи в ежедневието. Полезна е до определени граници. Моят инпут за болката е по-скоро малко отвъд физическото, а по-скоро към психоемоционалното, защото има една приказка, че лесните времена раждат слаби хора. Нали? Има една друга приказка, че когато няма избор, изборът е лесен. Нали? Когато съществуването ни не е свързано с екзистенциално оцеляване и всякакви хормонални неща, които се случват, нали, ако те гони мечката и ще изяде, както нали, за нещастие на Витоша се случва, ако те гони мечката, не мислиш дали те боли кръст. Нали? Просто трябва да оцелееш. Обаче в ежедневието ни, първо, защото е лесно, чисто екзистенциално, то е по-скоро психически, емоционално натоварващо, не толкова физическо. И когато имаме твърде много време да си мислим за болката, повечето хора усилват болката с мислене за болката и насочване на вниманието към това. Те не случайно, ако говорим и за физическо натоварване тип тренировка, там говорим за mind-muscle connection, нали? Това да мога да усещам какво тренирам. Така че е логично и че когато насочвам вниманието си в съответното място, което ме боли, ще го усиля. Но пък от гледна точка на отглеждане на младите хора, аз също съм родител, нали, не говоря извън контекста, аз също съм родител и съответно когато мама и тати са свършвали всичко за тебе, поради една или друга причина. Нали? Всеки един родител иска да предпази детето си от трудности, обаче ти ще го предпазиш от трудности, като му дадеш трудности в контролирана среда, за да може то да свикне да се справя, нали? Да не се оплаква от една страна, а и съответно ти като знаеш, че можеш да се справяш, нали? Това ще повлияе на всички други твои избори. Така че нали, отвъд и за сложността на болката, и за младите, старите и така нататък. Има и стари хора, които се оплакват и които ги боли много. Има мъже, които идват, скачиш ги на някаква успоредка, тук ми убива на дланите. Нали? Несериозно е от мъж на 35 години да каже, че му убива тук на дланите. По-сериозно, ако обичате. Ще ми се наруши кожичката. Да, и ще има мазоли. Супер. Значи, правиш нещо. Денти. Ако да гоним да изядем мечката, не те боли кръста, не те боли кръста, изобщо той не те боли. Не, че не си мислиш за него, той не те боли, защото адреналина така или иначе го обезболява всичко, нали? Не, то на добър пример е пак за тялото как си подбира дали, екзистенциалните заплахи. Нали, терминално болните хора също не ги боли кръста. Нали? Тъй, че те се борят с съвсем различни неща. Да, пастам гел. Може. Сега по повод тези неща, аз нали, не съм специалист в тази сфера, но тъй като работя най-вече с деца, много често това го виждаме като феномен при част от децата, които растат и да кажем, ако имаме деца, които са под тази шапка невродивергентни, нали, всички ние малко или много имаме някаква форма на невродивергентност, искаме или не искаме, защото нормата е един много широк спектър. Най-вероятно сега, ако си разчоплите се, има нещо, което сензорно малко така ви напряга, било то етикетче на дреха, шумни компании, хора с много силно напръскани с някакъв парфюм или храна, която крайно не ви допада. Но връщайки обратно тая лента на децата, които, да кажем, са преди примерно 15 на години са били деца, вече са големи хора, но да кажем, ако това е дете, което
е примерно недоносено дете, което е било в ковиоз, нали, което съответно е много незряло като системи и всъщност на него му се налага да се адаптира в една система, която е, нали, не тази система, която е тук навън, т.е. ако аз съм изкаран извън ковиоза, аз ще се адаптирам по един начин. Бидейки в този ковиоз, аз ще се адаптирам по друг начин и съответно системите имат нужда от друг тип преадаптация. И част от тези деца нерядко имат някакви промени в усещанията за болка. Да, при някои ги няма никакви, т.е. нали, давам ви пример с едно от децата, с които работех. Тогава бяха много деца, в един момент работех в много голяма група с деца. И тръгваме да му измием ръцете и аз съм пуснала водата, но в този момент нещо става зад гърба ми, някой се пречуква ма здраво и почва да вика. Нали? Аз съответно го оставям да си измие ръцете, защото той вече е достатъчно голям, за да си измие ръцете. Оправям там каквото има и го чувам, че той плаче. Нали? И аз отивам и викам, какво става? Нали? И той вика, водата пари, но той до толкова не може да интегрира това нещо, че той не се сеща да си махне ръцете от под тая струя. Нали, т.е. той продължава да седи, малко става ефекта на варената жаба. Нали, т.е. на него му пари, гадно му е, но същевременно до толкова липсата на това интегриране и модулация куца, че той просто продължава да седи в това нещо, вместо да направи ето това и просто да си мръдне ръцете от горещата вода. Така че нали, тези част от децата, които да кажем имат някаква форма на промяна в на тези сигнали, които се преработват от околната среда, те могат да имат по-засилено усещане за болка и да са по-чувствителни, нали, такива към всякакъв тип стимули или примерно по-бързо изморяеми, по-такива вялички, по-нали, тип старото аре, стегни се ти си мъж, бе, какво тук ревеш ти плесна една. Идеята е, че при част от децата си има съвсем конкретна причина това да е така, но това не означава, че ние ще трябва да ги оставим и те да ходят като варени макарони, нали, през цялото време, защото в дългосрочен план това не води до нищо, кой знае колко градивно. Нали, тия хора не спират да ги боли автоматично. Въпросът е защо ги боли, защо тялото им възприема по толкова застрашаващ начин, нали, защото примерно може един човек да се чукне и да каже заболяме, нали, и съответно това да е някаква драма и то наистина е драма за този човек. Така че да, това по повод част от хората, които имат някаква форма на промяна в интеграцията на сензорна информация, нали, както ще видите, ако някой от вас започне да се занимава с деца, които са невродивергентни, да кажем децата с аутизъм, там много често, нали, някои от тях могат да са много големи търсачи на някакъв тип стимули, примерно 20 пъти да хори и да се изблъска в стената, защото примерно това дава стимул и съответно някой друг, който е минал и леко се чукнал в ръбчето на масата, после да плаче половин час, защото наистина мозъка не може изобщо да уталожи това усещане, че вече не е опасно и не боли. Да. Някакви други въпроси? Имаш трети? Имаш. Трети е много класически. Какъв съвет ви даде за студентите, като всяка медицина и дентална, как могат да учат интердисциплинарно, как могат да виждат пациентите на дисциплина? То нямате много избор, за съжаление. Нашата система е направена по такъв странен начин, че аз нали, до ден днешен продължавам да се чудя как аджаба излизаме лекари от тази система, но все пак за всеки е това и нали, приемаш факта, че и преди тебе е било така и след тебе ще бъде така. Въпросът е да се намериш начина, по който да оцелееш в цялото това нещо. Сега от първи до трети курс в нашия университет нещата са до някаква степен окей. Нали, имате предклиниката, в която предклиника се запознавате с различните дисциплини, с тези различни дисциплини, нали, постоянно ги дъвчете в продължение на една година или на 2 курса или на 3 семестра, няма значение. Проблемът е после като влезете в четвърти курс, четвърти, пети, шести, средата на след шести, че там вече работите на модули, единия месец имаш очни болести, другия месец имаш неврология, третия месец имаш патология, четвъртия месец имаш психиатрия, нали? Докато да дойде края на шести курс, ти си забрал в четвърти курс какво си учил по неврология, тогава ти е психиатрията. Нали? В шести курс ти е психиатрията, в четвърти ти е неврологията. Как да направиш връзките между двете специалности, защото те са, кажи рече, е така.
В 5-ти курс ти е ортопедията, в 6-ти курс ти е физиотерапията. Как да направиш връзката между двете неща, при положение, че от тогава е една година и половина и ти не си пипнал тогава, защото нали, свършва ти ортопедията и трябва да почнеш да четеш за вътрешни болести. Истината е, че това нещо, което мога да дам аз просто като съвет е на всяка една специалност, когато започнете да работите, когато започнете да четете, когато каквото и да бъде в университета, започнете си с фундаменталните работи. Почваш вътрешни болести, почваш кардиология. Отваряш си учебника по физиология и анатомия. Малко анатомия на сърце, малко физиология на сърце. После в трети курс си отваряш малко патофизиология, малко патоанатомия. И тогава те първо почваш да четеш за кардиологията. В смисъл, това е начинът, по който евентуално ще успеете да се справите без много натоварване. Защото в повечето случаи какво правихме ние, нали, мои колеги и мои познати, имаш изпит по, да кажем, по вътрешни болести, учебникът е такъв, няма проблем, той ще е до година. Наближава изпита. Няма проблем, имам 4 месеца. Наближава изпита. Няма проблем, това е след 2 седмици. И в последната вечер, този учебник много голям е. Нали? Просто нали, нещата трябва да бъдат непрекъснато да ги затвърждавате, ги затвърждавате и в един момент ще видите, че всъщност по 30-40 минути на ден да отлагате на това нещо, после ще си спестите голяма мъка. Знам, че никой от вас не го направи, но това е правилният начин. 30 минути отиват в скролване на телефоните. В смисъл факт. 30-40 минути четене на учебник, 30 минути разходка, 20 минути дишане, окей. 20 минути дишане е супер. Отваряйте ги в интернет. Има видеолекции, Ninja Nerd има постоянно някакви неща изкарва. Ако не е Ninja Nerd, има някакви пичове, дето в осмосис или нещо от сорта. Просто заболяването, което го имаш, за 5 минути ще ти го обясни. И ти си топ, защото утре ще трябва да обясниш какво е, примерно, инфаркт. Нали? И ще седнеш и ще го обясниш, защото с нощ ще си гледа на Ninja Nerd лексиката за 15 минути и на осмосис за 5 минути. В смисъл, нещата са изключително прости. По мое време тези неща ги нямаше. Аз имам идея да направя такова нещо за ортопедията в последствие. Нали? Много занимавка ще е, но реално погледнато тези неща, като ви ги дадат сдъвкани и сплюти, на вас ще ви е много по-лесно да разберете всъщност за какво става въпрос и защо това заболяване се лекува по този начин, а не по другия начин. Но аз лично съм от хората, които са визуални. На мен ми трябва да го видя, някой да ми го покаже и после ще го направя по-добре от него. Обаче седна ли да го чета, това е трудно. Учебника не ти е информативен. Визуален си, по-визуален си. Да, на мен учебника ми е информативен. В денталната, за съжаление, краха в образованието е пълен. Тоест, това, което се преподава в нашия факултет, няма нищо общо с това, което сега се работи. Нула. Това означава, че човек, който кандидатства в дентална медицина, денталния факултет, той трябва да е наясно, че ще оцелее, ще си вземе изпитите. Нищо от това вече не е актуално, защото моята професия се променя през 3 месеца. Буквално супер технологична е, променя се страшно много връзка с технологиите и връзка с дигиталния свят. Тя е дигитална вече. Естествено, че играят уменията. Това, което работи за моята професия е, че студентите, някои от тях се понаучиха и те работят като стажанти в практиките. Тоест, ти учиш, взимаш си изпитите, но работиш в някои от практиките, които се развиват постоянно. Учиш реалната работа какво представлява, преминаваш с факултета, взимаш си изпитите, завършваш и след това започваш да учиш наново. В смисъл, буквално започваш да учиш наново. И това е ужасно. В смисъл, нямам как да кажа, че е окей. Нали? Но пък тук идва момента, нали, всички се чува една приказка да запазим детското в себе си. Знаете ли аз как го разбирам това? Не сме инфантилни на 45 години, а всъщност да запазим любопитството си. За съжаление, образователната система от първи клас, нали, тук в университета по медицина не знам как е, но генерално, нали, още в това, децата, сега са балове. Те се радват, че нещата са приключили. Всъщност, те се радват, че ще спират да учат, а пък тебе, ако наистина говоря за себе си, ако ти харесва това, което правиш, ти постоянно ще искаш да учиш и да надграждаш. Не го правиш на сила, защото трябва да се състезаваш с другите ти колеги, за да изкарваш повече пари или да си по-голям авторитет. Правиш го, защото наистина ти харесва. И съответно,
във връзката с практиката, по което каза Дени, преди много години бил съм малък, баща ми каза една приказка, че практиката без теорията е сляпа, и съм съгласен, защото някой път оцелваш, нали, трябва да ти е достатъчно опит и добър мисловен процес, нали, и да си изградиш някаква рамка сам, не е невъзможно. Обаче теорията без практиката е мъртва, защото теоретици има много, но ти реално не знаеш, може да си го прочел всичкото нещо, но ако не си го правил, ти реално не го знаеш. И това, което Дени каза, нали, с практиката е според мен най-ключовото. Любопитството, съответно вече дори не е нужно, в смисъл не знам, нали, в отделните курсове доколко трябва вие да практикувате, но дори ако си говорим наблюдението на хората и правенето на тези взаимовръзки в конкретиката на това, което учите в момента, нали, наблюдаване, говорене в разговорите, дето се казва дори с някакви по-възрастни хора, ако говорим за кардио неща, ако знаете, че имат проблеми. Просто да почнете да изграждате някаква мисловна рамка за вас, която е, нали, интегрална, а не е просто само това или само това и тялото е отделни парченца. Защото това после, ако се пренесе в практиката, нали, коляното, нали, като пример, не работи. Ще видите, че започнете да учите наистина, когато започнете да работите. Защото когато започнете да работите, ще започнете да имате нужда от това да структурирате знания и това е окей, това е много готино, защото в тези професии ти дават възможност в целия ти живот да се обновяваш. Това е супер яко. Защото това държи мозъка активен и прави невронни връзки и какво ли не е друго. Не, файните Алцхаймер. И пак пример от моя опит. Някой като ме пита, нали, какво съм учил, кинезитерапевт ли съм, това, и аз ми казвам, че съм много любопитен финансист, защото аз наистина съм учил финанси и нямам формално медицинско образование, обаче от едно на друго, на второ, на трето, като нещо не ми е ясно или нещо не успея да помогна на някой човек, нали, на мен това по-скоро ми е като пъзел. Искам да изразбера и търся информация, стигам до учители някакви, нали, от които уча, обграждам се с хора, които знаят от това, което аз не знам, нали, и лека по лека процесът си върви, но той е постоянен и не спира. Аз това, което мога да кажа, нали, това, което казах и малко преди това, че всъщност човек, за да бъде добър специалист, наистина трябва да е добър детектив, т.е. трябва да може да си направи връзките и да знае кое откъде най-вероятно е дошло и кое е това, което е преобърнало каручката. И другото нещо е, тъй като ще потвърдя и в нашата сфера как е думите на Дени, тъй като, нали, аз лично в университета не съм научила кой знае какво. Това го учех в последствие, го учех и продължавам да го уча основно през курсове. Но това, което научих адски много като знания и получих в самия университет, беше точно от медицинските специалисти, които са ми преподавали, защото ние самите учим доста медицина. Това не ни прави медицински специалисти, ние не сме медицински специалисти, но имаме някакви познания и може би около 15 на изпита медицински специалности имаме. Доктор Славчев, който за жалост почина тук 2021, той беше някакъв феномен абсолютен, завеждаше катедра детско-юношеска психиатрия точно към Александровска. За жалост няма как да се докоснете до този човек, но той беше абсолютен космос. И той казваше така: колеги, пред себе си винаги на първо място имате хора, нямате диагнози. Това е важното, т.е. да не се губи тая човещината, защото това е допълнителното на това, което ще върне хората при вас. И ще ги накара и ще видят, че вие се отнасяте човешки, а не като поредния човек, който дошъл е сега тук и ми диша въздуха, нали, аре по-бързо да си ходиш, защото това е адски унизително. Да, има хора, които имат нужда от малко по-строга рамка. Това е абсолютно така, но повечето хора имат нужда, нали, точно от малко по-човешко разбиране, а не да се чувстваш като наистина някой, който е влязал там и едва ли не досажда супер много с присъствието си, при положение, че най-вероятно страда и не се чувства кой знае колко добре. Така че мен това винаги ме движи в тия ситуации, да се опитам да разбера. Ако трябва, да, ще си сложа рамката и ще я сложа още от самото начало, за да не се прекрачва тази граница, защото рамка на поведение и граници на поведение има и ги има, защото живеем в социум, нали? Не живеем в гората и така. Аз също искам да питам нещо, така не поседава тук.
След това вече въпросът е къде се развиваме в България и в чужбина. Въпросът е, че нали, голямата заблуда, че като отидете в чужбина, ще почнете веднага да повадите парите и някой ще уважава повече или нещо от сорта, това са пълни глупости. В смисъл, докторите, особено специализантите в цял свят не са добре заплатени. Не са, нали, ако основната ви идея е да отидете на Запад, за да може да ви бъде оценен труда, повярвайте ми, това е специалност, в която труда никога няма да бъде оценен. В смисъл, никога не може да ти каже някой, че цената на човешкото здраве струва примерно 60 000 евро за дадената операция или 50 000 евро за дадената операция. Въпросът е какво и къде ще се развивате, защото в определени места в България смея твърдя, че сме на световно ниво. В други места в България сме под абсолютно всякакъв минимум. И това е актуално за всяка една държава. В смисъл, това не е, нали, в Германия великата заблуда, че ще отида да специализирам в Германия и там автоматично ще стана най-велики ортопед или нещо от сорта. Не е така. Аз ще отида да специализирам в Англия и ще стана най-великия кардиолог. Не е така. Има си световни гайдлайни и стандарти. Това са неща, които относително се спазват, особено в университетските болници, с колеги, с които комуникирам постоянно, нали, 100% го познавате Дарислав. Виждали сте му клипчетата в TikTok, нали, постоянно, нали, си говориме с него някакви неща. Когато искаш да работиш правилно, и в селската болница не могат да научат да работиш некадърно. Когато искаш да си мизерник и да си спестяваш всяка една манипулация или каквото и да е, и в Джон Хопкинс ще станеш най-големия дебил. Въпросът е кое е твоето защо и мислиш ли, че на Запад ще го откриеш или на изток, защото може да си някой по-отворен. Не искаш да отидеш в Япония да специализираш. Примерно. Но в смисъл от първо лице ти казвам, нали, имам колеги, които специализират в Германия ортопедия с, кажи речи, така рано започна момчето да специализира. Пак е по същия начин, пак се чуди да свържи двата края на края на месеца, пак го третират като трета ръка човек, защото е специализант, нали, и специализантите са трета ръка хора. Това е навсякъде. В смисъл, това е абсолютно навсякъде. Просто приемаш факта, че си отишъл да се бориш в свят, който е такъв. И това, което за мен е най-важно, нали, когато съм с студенти, когато, нали, обяснявам и на по-малки хора от мен, които им предстои това нещо, е, че трябва да бъдеш, което е казал Ганди, нали, бъди добрината, която искаш да виждаш в света. Нали, като си минеш твоето нещо и като дойде следващия специализант пред тебе, не го гърчиш както са те гърчили тебе, ами да му покажеш и да му спестиш простотиите, които на тебе ти е отнело 3 години да ги превъзмогнеш. Защото на мен са ми казвали неща от рода на аз това го научих и ми отне 10 години, ти искаш да ти го кажа на готово. Ми да, нали, затова си ми наставник. Нали? Малко демотивирах май. Не се демотивирайте, спокойно. Насякъде е така. Абсолютно да. Насякъде е така. Да. Моя съвет е, сега знам, че, нали, звучи така, ама опитайте се да се вкарате в университетските болници. Частните болници работят 2 патологии. Тая, дето носи най-много пари, едната, другата, тая, дето е най-бърза да може да прекараме следващия пациент. Това е реалността на нещата. За специалност, която учиш между 12 и 14 години, ясно вече няма кой да ви избие парите до края. Болниците са търговски дружества и си имат борд на директори. Който борд на директори иска някакъв бюджет от здравната каса. Този борд на директори трябва да осигури заплати, да осигури консумативи, да осигури А, Б, С. Пари са. Който и да ви казва, нали, каквото и да е, за пари става въпрос. Така че в периода, в който специализирате, опитайте се да се вкарате в някаква университетска болница, да се срещнете с нещата, защото всички частни болници, когато се усерат работите, изпращат директно към университетските. Защото в университетските се справят с трудните работи. Нали?
Без значение дали ще си вътрешна медицина или ще си някаква хирургия. Само исках да вметна по линия на тук или в чужбина. Нали, не съм медицинско лице, но пък съм живял в чужбина. И това с зелената трева тук и там, нали, не е по-зелена. Където я поливаше. Където я поливаше. Смятате ли, че това, което вие правите, така да колаборирате в си е рядкост? Среща ли се и при останалите специалисти? Ами, това е трудно да се каже, защото, нали, знаеш, че ти ако си такъв човек, ти се обграждаш с такива хора и твоето вярване е, че става все по-масово, нали. Трудно ми е да кажа дали е нашия балон, защото всеки един от нас мисли по този начин и се обградил, но чисто процентно може да е много минимално. Нашата идея и не виждаме голям смисъл в това е да се говори повече, за да може и други хора да се специалисти по различните дисциплини да се закачат. То генерално ще е по-малко процентно, нали? Няма да стане нормата, най-вероятно, но пък в крайна сметка, нали, не мога да промениш целия свят, ти искаш да промениш един човек и оттам нататък следващия, така че каквото можем правим по тая линия, но да. Това е едно от важните неща е пациентите да схващат, да бъдат повече информирани. Той раз го каза това в началото. Тоест да се правят популяризиращи конференции е доста окей. В смисъл на достъпен език, хората са много доволни от това. Да получават информация, която не е през стената на авторитета, която е по-човешка и... Да, на популярен език, нали, без той да е по някакъв начин обезценителен спрямо професиите, но трябва да е популярен и те да разбират. Нали, защото четенето в Google на тях им дава илюзията, че те разбират доста от професията. Това не е вярно. В смисъл, те нямат нито опита, нито буквалното образование да могат да прекарат тези неща, които четат през някаква жива материя. Обаче според мен ние да сме по-отворени и въобще генерално е по-окей. Така че да си ограмотяваме хората. Но пък мога да споделя обратната връзка на жената, която фасилитираше процеса в залата, която се проведе конференцията през януари. Тя каза, майка ми е кинезитерапевт или физио, не помня кое от двете беше. Тя слушаше с интерес, първо. Второ, тя каза, това е най-ангажираната публика, която аз съм, нали, тя това прави. В смисъл, има много събития на всякакви тематики, но каза, това е най-ангажираната аудитория на здравна тематика, която е имала в тая зала. Нали? Факт е, че хората все повече търсят информация и примерно нашата цел в случая е да я систематизираме, да изтръскаме баластрата, нали, и да им оставим някакви практически насоки, които са смислени, които са валидирани, а не само още шум. Материя. Защото това, че има повече информация, не значи, че тази информация е вярна. Както това, че някой прави нещо по някакъв начин, не го прави вярно. Нали. Една глупост изречена 100 пъти, нали, знаем, че става истина. То така се прави. Не е валидно обяснение на нещата. Първия семинар беше, нали, януари месец. Тогава, след като се видяхме след самия семинар, реално погледнато, това си говорихме, нали, че евентуално за втори ще е редно да се добавят някакви допълнителни специалисти, нали, хора, които са с едно такова виждане, което е точно така за колаборация и за това да гледаш всъщност, че и сам война е войн, ама по-добре в армия. Нали, аз че за цялата тази история има едно огромно поле, което е психика и психосоматика. В смисъл там това вече е много. Нали, това е една хубава основа на айсберга отдолу. Тоест това няма как да се пренебрегне в комуникирането с пациентите. Както и с фамилна обремененост, която всички си носим някакви неща от вкъщи. Малко са хората, които са зрасли в здрави семейства, които са осъзнати и интегрирани семейства, които не са си привнесли травмите, било то на времето на прехода или там Жан Виденовата зима. Нали, вие сте доста по-малки от това време, естествено, но идеята е, че на някои от вас родителите ви са живели в това време и са яли много дебело дървото, нали, за някакви такива ситуации, които са се случили. Така че
нали, ние сме расли в едно друго време, били сме травмирани на едни други теми, вие най-вероятно на други, децата ви ще бъдат травмирани на трети, колкото и да се опитвате да бъдете добри родители, както казват колегите в профил психология и психотерапия, и най-добрият родител винаги има с какво да се травмира детето, нали? Едно светло бъдеще много е готино, но факт е, че да, няма как да излезем от семейната динамика и това трябва да го държим в главата си. И другото, което аз исках да допълня, което, нали, всички преди мен казаха, но имайте предвид, че, нали, науката се развива. Някои неща ще си останат такива, каквито са, но има и неща, които след 20 години просто няма да са по този начин, просто защото ще се направят все повече нови открития и това не означава ти си сгрешил, не ти си направил към тогавашна дата това, което си могъл и това, което си знаел. След 20 години, дай Боже, нали, да знаеш още повече, защото давам и пример със себе си. Аз преди 20 години работех по един начин, сега, нали, т.е. преди 18 работех по един начин, сега работя по коренно различен начин. Надявам се след 20 години да работя по още по-различен начин и това смятам, че важи за абсолютно всички седящи тук, просто защото наистина времената се менят, науката се развива, достъпът до информация, както виждате, става все по-голям и започват да се откриват все повече взаимовръзки в различните системи, може би, за да дам пример, който е така, може да ви е интересен и може би да финализираме, не знам. Имах една дама, с която работех и при нея беше много интересен казус, защото тя си беше на ортодонтско лечение, всичко прекрасно, но там местени зъби, първото ортодонтско лечение за жалост крайно неуспешно, защото никой не е погледнал вътре в устата и какво се случва. И в един момент идва светлия ден, в който тя решава да си оправи анкелоглосия, се нарича състоянието, в което имаме скъсяване на полразичния френово. И съответно тя решава да оправи тази анкелоглосия, нали, т.е. да се направи френовотомията, да се разделят тези тъкани, както се прави, и буквално седмица по-късно тя ми пише следното нещо, което, нали, абсолютно поредния взрив в мозъка. Тя имаше проблеми с инконтиненция по време на овулация. Нали, и всъщност това, нали, се сещате колко е неприятно за един млад човек, ти да не можеш да ги контролираш тия неща, защото надали има някой от нас, който би искал да не може да си контролира тазовите резервоари, още повече на каквато и да било възраст, но това е много смазващо за самия човек. И тя седи и пише, вика, това нещо изчезна. Вика, аз ако знаех, че това ще е свързано по този начин и знаех, че това ще ми повлияе по този начин, ще да го направя много по-рано. Нали? Така че ето ви нагледно едни фасциални вериги, как могат да работят и как буквално от където не го чукаш, там няма да се пукне. Така че да, добрия стар Томас Майерсън има много място и не само той, разбира се. И мисля, че ако няма други въпроси, мисля, че е добър финал да се замислим и да почнем да живеем думичката смирение, защото колкото повече знаем, толкова по-голям риск има да тръгнем в посока арогантност и да се отдалечим от човешкото отношение, за което спомена Руми. А всъщност и науката напредва, очевидно, нали, ние не знаем всичко, процесът е динамичен, така че трябва да бъдем хора, оттам нататък специалисти по каквото и да било.